Втората ни дискусия днес е остеопорозата, само че през погледа на гинеколога. Заболяването е обсъждано многократно в публичното пространство, но предимно през погледа на ендокринолози и ортопеди. Във връзка с зачестилите гинекологични интервенции, които водят до отстраняване на важни репродуктивни органи, се определя нов контингент от жени с потенциален висок риск от остеопороза. Препоръки за превенция на жените с постменструална остеопороза ще получим от доктор Бранимир Градинаров, специалист акушер-гинеколог. Добро утро! Добро утро на всички. Да разясним в началото на разговора ни какво представлява заболяването остеопороза. От гледна точка на акушер-гинеколога, да. Това ще бъде темата на нашия разговор. Искам да кажа, че това е едно мултидисциплинарно заболяване. В борбата срещу остеопорозата се занимават екипи от ендокринолози, акушер-гинеколози, ревмокардиолози, специалисти от образната диагностика, ортопеди, лабораторни лекари и други. Остеопорозата представлява метаболитно заболяване на скелета, характеризиращо се с намаление на костната маса в единица обем и нарушение на микроархитектониката на костната тъкан. Води до висок риск от костни фрактури, най-характерни от които са счупванията на телата на прешните на гръбначния стълб, близките отдели на бедрената кост и на нейната шийка, далечните отдели на лъчевата кост, счупване на радиуса на типично място, но са възможни и всякакви други фрактури. Този въпрос е за колегите ми ортопеди, травматолози, така че няма да го дискутирам. Най-кратко и най-общо за морфологията, физиологията на костната тъкан, тя се състои от три компонента – клетки, органичен матрикс и минерални соли. Клетките са три вида остеобласти, които образуват повърхностния компактен слой на повърхността на образуващата се кост с основна функция синтез на белтъци. За самия органичен матрикс. Органичният матрикс представлява колагенни влакна и други белтъци, които се синтезират от остеобластите и белтъци, които постъпват от кръвта. Главният компонент на органичния матрикс, това е колаген от първи тип, който взема около 90-95% от масата на всички органични вещества в костната тъкан. От минералните вещества са главно кристали калциев хидроксиапатит и аморфен калциев фосфат. Това е по този първи въпрос, който ми зададохте. Причините за метаболичните заболявания на костите, само жените в менопауза ли могат да заболят от остеопороза? От гледна точка на акушер-гинеколога, искам да ви кажа, че менопаузата бива хирургическа и изкуствена или артифициална и естествена менопауза. Аз ще разгледам въпроса за менопаузата, не естествената, която е по хирургически път в резултат на гинекологични операции, свързани с двустранно отстраняване на яйчниците. Причините за метаболитните болести на костите са няколко. Искам да кажа, че в костната тъкан постоянно протичат процеси на образуване и на резорбция, които нормално са в динамично равновесие. Ако преобладава всмукването или резорбцията на коста, настъпва намаляване на костната маса, наречена остеопения. Формата, размерите, химическия състав и здравината на костите зависят от множество фактори. Всички тези фактори регулират функцията на остеобластите, на остеокластите. Затова, в крайна сметка, всички метаболитни болести на костите са в резултат на нарушена резорбция или на образуване остеосинтеза на костната тъкан. И така възможните нарушения са следните: дефицит на минерални вещества с приеманата храна, на второ място нарушение на тяхното смукване в червата и на трето захващането им от рецепторите в костната тъкан. Дефицит или нарушение в метаболизма на витамин D, излишна секреция на кортизол, тироксин и паратироиден хормон, действие на лекарствени вещества, в това число и хормоните, дълго обезвиждане или недостатъчна физическа активност, което забавя образуването на костната тъкан. Възрастово потискане, функцията на остеобластите, тези клетки, за които говорих, и на последно място вродено нарушение в синтезата на колагена. По различен начин ли се отразява остеопорозата на жени, които са в менопауза, и на жени в репродуктивна възраст, при които настъпва изкуствена менопауза? В последните години, в резултат на прогресиращия ръст на гинекологични заболявания, които изискват оперативно отстраняване на матка, заедно с яйчници, искам да ви кажа, че тази честота на тези
оперативни интервенции надхвърля повече от 50-60%. Имам предвид отстраняване на матката с предатъците, двустранно отстраняване на яйчниците, което е 50-60% от световен мащаб. Настъпва така наречената изкуствена или хирургична менопауза. Независимо, че повечето гинеколози се придържат към тактиката на органосъхраняващи операции, при много млади жени, при редица гинекологични заболявания, като гнойно-възпалителни заболявания, като ендометриоза и тумори на яйчници, изисква по-голям обем операции или извършване на радикални оперативни интервенции. След тези интервенции настъпва хирургическа менопауза, която изисква задължително хормонозаместителна терапия за дълго време. Това е постменопаузална остеопороза, получена по хирургически път. Многофакторно заболяване, в основата на която лежи прогресивна загуба на костна тъкан. Започва по естествен път или след това хирургическо отстраняване на яйчници, за което говорих. Кои са рисковите фактори след двустранното оперативно отстраняване на яйчниците? В развитието на постменопаузалната остеопороза водеща роля имат половите хормони и генетичните фактори. Рисковите фактори при двустранното отстранение на яйчниците при гинекологични операции са на първо място семейната анамнеза за остеопороза, ранното отстраняване на яйчниците в млада възраст, късното менархе, менструация настъпваща след 15 годишна възраст, ановулационните цикли, състоянието на липса на менструация, но има и предотвратими рискови фактори, към които се отнасят тютюнопушене, злоупотреба с алкохол, с кофеинови напитки, обездвижване, както и излишното свръхнатоварване, еднакво вредно, ниско потребление на калций с храните и дефицит на витамин D. Някои от въпросите, които уточнихме с вас, ме навеждат и на други, естествено, чисто от женска гледна точка, но яйчниците са основните производители на половите хормони, естрогени, прогестерон. Да. Има и други, но основно има ли други това. Причини за развитието на остеопороза? Вие казахте, че такива има, които могат да бъдат предотвратени. Да, искам да отбележа още, че масата и качеството на костната тъкан зависят от основни физически фактори, към които се отнасят физическата активност, пълноценното хранене и половите хормони. Максималната или пикова костна маса се достига около 20-30 годишна възраст у жените. Съхранението на тези три основни защитни фактора е необходимо условие за така нареченото здраво стареене на костната тъкан, което е основен физиологичен процес. Дефицитът на естрогени, възникващи от отстраняване на яйчниците или след естествена менопауза, води до повишение на остеокластната активност. Тези клетки, за които споменах, които резорбират костната тъкан. Активизира се костната резорбция. Хормонозаместителната терапия обезпечава противоположно действие и оказва костно-протективен ефект. Накратко за този прогестерон, който се синтезира в жълтото тяло във втората фаза на менструалния цикъл, то оказва пряко стимулиращо действие върху остеобластите. Другите клетки, за които говорих, настъпва процес на изразена усилена остеосинтеза, образуване на ново костно вещество. Известно е, че всички състояния на яйчникова недостатъчност са свързани с намаление на производството на тези два хормона, естроген и гестагени. Доказано е, че при физиологични условия у здравите жени в репродуктивна възраст именно овулацията и последващото увеличено ниво на прогестерона в втората фаза съвпада по време с периода на формация на новото костно вещество в общия процес на ремоделиране. Затова намаление прогестерон има не по-малко значение в механизма на развитие на постменопаузалната остеопороза, след двустранно отстраняване на яйчници при гинекологични операции, както и дефицит на естрогени. Най-новите данни показват, че след монотерапия с естрогени у жени, на които е премахната матката при тотална хистеректомия заедно с яйчниците, след 5 години непрекъсната терапия, антирезорптивният ефект върху костната тъкан може да бъде повишен. Не по-малко важен фактор в развитието на остеопорозата, казах, е прогестерона. След 35-40 години започва физическо старение на костната тъкан, което е съпроводено с ежегодна загуба на половин до 1% от костната маса. След настъпване на естествената менопауза става постепенно намаляване на синтеза на тези полови хормони в яйчниците. Намаленото ниво на естрогените е свързано с усилен костен обмен.
И преди всичко с костна резорбция, което води до ускорена загуба на